ви накара да направите донос срещу нас. Точки от дневния ред. Кое ви накара? Не ви познавам. Аз го имам. Знавате ли, как не познавате? Написали сте донос, аз го имам у себе си. И в него пише, че вие предполагате, че в мое изказване по телевизия Алфа съм извършил престъпление. На база на това, прокуратурата районата ми подигна обвинение от 20-та година. Хубав ден. Защо се правите на... Хубав ден. Ема хубав ден, ама не може така. Значи вършите, правите донос. Хубав ден, ви казвам. Предизвиквате... Не ви познавам, господине. Обърквате човешки съдби. 0,8% имахте на изборите, нали? След това няма никакво значение. А вие колко процента получихте, като ми написахте донос срещу мен? Защо го направихте, господин? Какви проценти говорите? Е, защо направихте това? Защо написахте донос срещу мен? Не съм писал донос. Е, как да не сте? Аз го имам, ще ви го представя. Много целият текст го имам. Как сте били дежурен, как сте видели моето изказване, как сте видели моето изказване и как сте предположили, че това е престъпление, защото аз призовах тогава хората да ходят на църква масово. И вие предположихте, че това е престъпление и го изпратихте в прокуратурата, като сигнал. И прокуратурата съответно на върху вашия сигнал повдигна обвинение. Значи между сигнал и донос не правите... Отричате ли го? Това е факт. Ще ви го докажа. Между сигнал и донос не правите разлика, нали така? И така го наричам. Това е сигнал. Значи сигнала сте пуснали. Значи сте пуснали... Добре, Данен, тичайте така, сега се гоним. Спрете. Не желая да говоря с вас. Не желая да проговоря. Добре, пишете сигнали. Не желая да говоря с вас, защото лично вие сте ме заплашвал и точка по въпроса. Пишете сигнали срещу мен, но не желаете да говорите. Да, защото сте ме заплашвал. Нали помните кога и къде? На входа на телевизията вие ме заплашихте, когато идвахте за участие в предаване. И вие се отмъстихте с сигнали. Между мен и вас разговор няма. И вие се отмъстихте, като написахте сигнал, така ли? След като сте си позволили да заплашвате мен, помните много добре. Не, не помня. Еми, значи имате проблем заплашвал с паметта, напротив. Лъжите. Но сигнал си е сигнал. В този сигнал вие ме набеждавате. Да, не. И няма сигнал. Тоест има физическо насилие. Освен сигнала, набеждаването и така нататък, виждате как взе телефона. Всъщност така завърши кадъра. Защо написахте сигнал срещу мен? Отидете да си платите тока. Отидете да си платите тока и пожелавам да получите повече от 1%. За наведяване, защо ме наведихте за нещо, което не съм извършил? Довиждане. Добре, отговорете за това. Не, няма да ви отговорите. Накара ли ми някой? Не, няма да ви отговорите. Лично от когато сте били в студиото на предаване, което аз водих, съм се отнесъл към вас с необходимото уважение. Вие в момента не проявявате подобно нещо. Така че, ако не обичате, най-голямо уважение не няма, защото вие знаете кога. Скочихте срещу мен и ме взехте телефона. Да, не желая да ме снимате. Това е физическа намеса. Да, не желая да ме снимате. Ема, не може да желаете, защото ние сме на публично място. Отидете да снимате. Вие сте по-дължно. Имам всичко, което реша. Няма проблем. Вие сте много запознати с нашите проблеми. Да не сте пуснали там донос. Искате да спрат Алфа ли? Вие доносът. Как ли го наричате донос? Разбира се, досие. Защо бягате? Досие донос. Господин Никодилов, защо бягате? Спрате се, не сте журналист. Нещо притеснено.